Любовта е едно от най-сложните и красиви чувства, които може да изпита човек. Тя е като тънка нишка, която свързва две души, като необяснима сила, която преминава през времето и пространството. Любовта не се поддава на определение, защото всяка любов е уникална и различна. Тя може да бъде съпътствана от радост и страст, страдания, надежда и предизвикателства, но в крайна сметка тя остава неизменна в своята способност да промени хората, да ги изгражда и да ги вдъхновява от всички песни. Когато обичаш, светът изглежда различен, цветовете са по-ярки, звуците по-мелодични, а всеки ден носи ново значение. Любовта разкрива най-доброто в нас и ни кара да стремим към нещо по-голямо от самите себе си. Тя е огън, който може да гори не само в сърцето, но и в ума. Страстта, която изпитвам към теб с любовта, може да бъде също толкова силна, колкото и нежността, която я предупреждава. Важно е да разберем, че любовта не е само емоция, тя е и действие. Изборът да бъдеш там за някого, да го подкрепиш и да го обичаш безусловно, дори когато времето е трудно. Любовта може да бъде и пътешествие на открити места, като безкрайно търсене на смисъл и разбирателство. Тя пътува към себе си и към другия, който води до нови разкрития и дълбоки връзки. Всяка връзка е различна, защото хората, които я създават, са различни, но общо между всички любови е стремежът към единствено хармония и искреност, разбиране. За да обичаш истински, трябва да приемеш другия, всичките си недостатъци и да си готов да израснеш заедно с него, като разширяваш своето сърце и ум. Често любовта е изпитание на търпение и съществува момент, когато любовта ни поставя пред трудности и дори полезни изпитания. Но именно в тези моменти любовта не е само в великите мигове на щастие, а и в малките жестове на внимание, в подкрепата в трудни времена и в разбирането, когато думите не стигат. Любовта изисква време и отдаденост. Тя не е само чувство, но и избор да бъдеш санков в добри и лоши моменти, да го подкрепяш и да израстваш заедно с него. Когато обичаш, се изправяш пред себе си и другия човек, като откриваш не само красотата, но и уязвимостта. Любовта ни показва как да бъдем уязвими, как да се отворим за другите и как да ги приемем такива каквито са. Тя е процес на взаимно приемане, на израстване и на изграждане на връзка, която се основава на доверие, почет и искреност.